аз съм Криси и в днешният си видеоклип този видеоклип ще бъде на тема 3 лесни прически за училище. 3 лесни и бързи прически за училище. Така, нека да започнем. Така, първата прическа, мисля, че много хора от вас я знаят, дори може би всичките, дори и най-малките знаят. Това е най-лесната прическа опашка. Някои може да пишат в други коментари, съм гледала като правят опашки, да казват, че всеки ги знае. Но аз си казвам, че всеки я знае, но просто съм я включила в този видеоклип, тъй като е бързи и лесни прически за училище. Така, ето и ластичето. Да. За тези, които имат бретон, да, те ето така си го слагат и продължават за такова и пак може да си стане. Така. Да, това е опашката. Лесна е. Така. Прическа номер 2. Така, прическа номер 2 е много... Мисля, че само не всички я знаят, но точно заради това реших да снимам тази видеоклип. Да я знаят повече хора. Така, направете отново опашка. Мисля, че във всичко ще се включва тази опашка, затова най-добре да не я махам, като правя третият. Така, връзвате си така наречената опашка и след това не аз чакайте много, без забравих да ви кажа. Направете така. Сега, ето така, чакайте отзад, така ще бъда. Сега, направете една дупчица в средата, точно на опашката. Ето така. И прехвърлете опашката от тази дупчица. Ето така. Да, по принцип то си има специални като инструментчета съм виждала, с които е така прехвърлят, но по-лесно и с ръце. Ето така. Да, много е хубава. На мен изключително много ми харесва. Да, ето я. Аз ще ви пратя накрая. Не пратя, ами в края на видеоклипа ще е като селфите ще бъде така и ще ви покажа трите прически. Така, следващата прическа номер 3. Отново правете опашка, но ето така, като я хвърляте, задръжте, направете едно като кръгченце. И така, може би да не са 3 прически, но ще ви покажа колкото мога. Така, добре, този път направете ето така. Нещо като кошничка все едно е. Малко е така като такова. И прехвърлете това копчето, което е все едно е така. Аз много харесвам от тази прическа, тъй като тези двете съм ги видяла в един такова ги разбрах. Ето така. И май не стана много добре, но една секунда. Ето ме, сложих си една щипка, която ме държи косата и е много хубаво. Ето вижте, изглежда се едно е правена 1 час, но всъщност е правена за 1 минута. Така, ще ви покажа... Не, май няма да ви показвам повече. Така, това беше от мене. Дано прическите са ви харесали. Следват снимките. Да, снимките. Така, това беше видеоклипа. Ако ви е харесал, харесайте и се абонирайте за каналът ми.